Два мача в 2 минути, груповата фаза е към своя край, предстоят най-интересните мачове. Ние сме приготвили за вас няколко оригинални топки. Може да ги спечелите, като ни последвате в Instagram, там ще разберете кога и как. Отиваме към първия матч за днеска, който сме избрали. Норвегия срещу Франция. Виждате първия срещу втория. И двата отбора в момента са в топ форма. Виждате страхотни победи, вкарват голове, нападателен футбол. Може да кажем също така, че норвежците са 8 от 9 мача гол-гол, 6 от 8 мача са над 2,5. Същото се отнася и за Франция, 6 от 7 мача са гол-гол, 10 от 10 мача над 2,5. Цялата класа, всичко води към победа на Франция. Ние може да ви предложим да опитате Франция да спечели и да отбележи над гол и половина. Втория матч от петък, който ще представя на вашето внимание, е доста интересна среща между съставите на Япония и на Швеция. Виждате втория срещу третия. Може да кажем, че шведите доста често правят гол-гол, излизат 8 от 8 гол-гол, в последните мачове 6 от 8 правят над 2,5. От друга страна, самураите са 9 мача без загуба, виждате доста бързи футболисти, няколко пъти вече акцентираме върху тях. От друга страна може да кажем, че шведите имат доста проблеми в защита, бавни, тромави са, но са много силни на статични положения. Тук очакваме да стане един доста интересен нападателен матч. Може да кажем, че в който спечели второто место ще играе срещу Бразилия, така че не се знае кой какви сметки ще си прави, но ние може да ви предложим да опитате гол-гол на